протестът не е тенденциозен. Той от една страна е знаков, защото 14 януари е дата, вече паметна, значима за българското гражданско общество, за българската природозащита. През последните няколко години на 14 януари ни излизахме срещу заменките, излизахме срещу ГМО, излизахме срещу фракинга за шистов газ и успяхме в тези каузи. Надявам се след днешния протест и след всички други последващи действия да успеем окончателно да опазим Иракли. Искани се това да е последният протест за Иракли, за да може наистина да знаем, че поне това кътче от нашото Черноморие е останало свободно от презастрояване, тъй като сме свидетели, че навсякъде другаде нещата станаха буквално брутално бетонни. А защо, извинявайте, а защо така и така не остана отговорено на този въпрос? Процедурата е стартирала много по-рано, нямало обжалвания. Защо трябваше да се стига до тук, за да стигаме до протест? Мисъл, не знаете ли, че и там има такова нещо? В България всеки ден някъде избухва пожар. Пожар, го казвам в кавички, подобно инвестиционно намерение. Подобно на това, да не кажа почти същото, за Иракли, ние приключихме през 2012 година на последна инстанция на Върховния административен съд. Едно такова инвестиционно намерение беше спряно чрез съда. В този случай ние не сме били известени за това нещо. Общественото обсъждане дори да е било направено, ние не сме знаели, не сме участвали в него и може би се е получил пропуск. Но въпреки всичко, аз не искам да се доверявам 100% на думите на министър Караджова, защото най-малкото имам лошият опит през годините да вярвам, че не е задължително да е точно така. Ние в момента правим обследване на документите и виждаме, че има някои порочни практики в закона, които са допуснали тази врата, но в същия момент има и процедури, които не са извършени от това министерство, като например обявяването на зоната по Натура 2000, която трябва да бъде там. Ако беше обявена тази зона по Натура 2000, нямаше да се стигне до тук. Така че аз мисля, че ние не сме прокурори, за да следим как и кога законът и къде е бил спазен. Ние сме гражданско общество, ние сме хора, които милеем за нашата природа, последният останал голям ресурс на тази държава, ресурс за нашите идни поколения. Ние искаме там да се опази от строежи. И честно казано, не ни е важно дали в случая става въпрос за изпуснат срок или за неспазена процедура. За нас е важно това и през годините бяхме категорични в това да опазим Иракли от всякакви нови строежи. Между прочим, не е само Иракли. Проблемът в случая са порочната практика на презастрояване на защитени зони по цялото Черноморие. Свидетели сме на нелепата и абсурдна ситуация с дюните в Несебър. Виждаме какво се случва във Варна, с Алея Първа. Виждаме какво се случва в Балчик и на много други места. Затова нашето намерение е да се спре с това презастрояване на Черноморието, за да останат поне тези места свободни от бетон, които ние сме свикнали да виждаме през годините и които сме успели да опазим, да останат за следващите поколения.